Учената принцеса Живяла едно време в една земя, крал и най-голямата му гордост била дъщеря му принцесата пазил я като зеницата на окото си, обличал я разкошно, хранял я с най-избрана храна и още от малка и говорил. Дъще моя, ти си най-мъдрата принцеса, която светът познава. Ти си всъщност толкова мъдра, че светът въобще не е видял мъдрост като твоята. Да, да, аз съм най-мъдрата между най-глупавите. Не, не, между най-мъдрите. А да, най-глупавата между мъдрите. Спри! Ти си най-най-най между най-най-най. Ясно ли е? Ясно. Кралят се успокоил. Но не задълго. Щом принцесата поотраснала, решил, че трябва да я учи най-ученият мъж в кралството. Бедата била там, че към когото и да се обърнал, всички твърдели, че кралската дъщеря не е от най-умните. Това е абсолютно невъзможно! Та тя е моя дъщеря! И гонал професор след професор, докато накрая не попаднал на учения Хабакукус Съгласен съм да се заема с обучението на дъщерята на Ваше превъзходителство. Мога ли веднага да започна проучването на нейния височайши ум? Естествено. Започнете каквото искате. Добре, тогава, кажете ми Вие, въплъщение на мъдростта, колко е три и три. А, 3 и 3 е милион? А, да, това всъщност беше много труден въпрос. А, веднага ще пресметна. 3 и 3 е ризики, физики, мизики, факт. 3 и 3 е милион. Кралю, принцесата е по-мъдра от всички математици. Те до сега твърдяха, че 3 и 3 е 6. На мен ми се струваше, че е малко. И ето сега разбрах защо. Та 3 и 3 наистина е милион. Незабавно да се нанесат поправки във всички учебници по математика в кралството. Ето, това е най-мъдрата мъдрост, която някога съм чувал. Знаех си аз. От днес нататък така ще се учат учениците от кралството. А как е ваше височество с природознанието? Дали ще можете да ми кажете, о, вие най-културно същество, как живее онова животно, наречено домашна крава? А, фасоска работа. Кравата има гнездо на дървото и там чоролика... О, о, Кралю! За вашата учена дъщеря няма никакви тайни и в животинското царство. Кравата живее на дърво и чуролика. Не разбирам как до сега не сме забелязали това. Написах на принцесата шестица по природознание, но ви моля от утре всички крави да живеят така, както казва принцесата. Зарадвал се кралят, че най-после оценили дъщеря му, и още на следващия ден всички негови поданици качили своите крави на близките тополи, круши и ябълки. Там ги хранели, там ги поели. Не минавал ден без ново Престанали да се пишат точки, тирета, запетайки. Метеоролози се хвърляли в морето, защото принцесата заявила, че метеорологът е допотопна акула, а Африка трябвало да се изтрие от географските карти, защото принцесата открила, че Африка не съществува. Но един ден ученият Хабакукус решил да поиспита принцесата по история. И тогава... Кажете ми, най-учена ученичка, какво знаете за биографията на нашия славен крал? Нашият славен крал е умрял още преди 100 години. Ха! Кралю? Кралю, мой господарю? Принцесата благовали да открие? че вие сте умрял преди сто години? Какво? Това не е възможно. Струва ми се, че все още живея. Не, не зная. Казва, че е така. И аз и писах за този отговор. Шестица! Ай-ай-ай! Е, щом дъщеря ми казва... С Богом! Поданици, с богом Хавакухус, с богом дъще. Оправете във всички учебници моята биография. Напишете, че съм умрял преди сто години. И кралят си легнал под едно дърво и се престорил на мъртъв, макар че все още му се струвало, че живее. Лежи той там от много дълго време и се чуди. Как е могла неговата дъщеря така мъдро да познае и това?